Здравейте, аз съм Честомир Беректарски. От София съм, на 36 години. Работя в голям строителен хипермаркет. Женен съм с 2 деца. Принципно ме подтикна операцията, към която съм се насочил, понеже от детство съм с наднормено тегло. Винаги съм ги имал тия проблеми, в случая може би малко повече храна да съм приемал. Успявал съм да отслабна един път, 2 пъти, малко по-сериозно на по-голяма възраст. Но заради детето, съответно, трябва да се подложа на операцията, понеже тя расте, движението става малко по-интензивно, а на мен е трудно да си изпълнявам също работните задължения на работа, в къщи някои домашни задължения. Заради наднормените килограми, намирането на дрехи е много трудно. Като цяло движението през деня е много трудно, задъхваме се, спането не е много окей. Движение се изисква много, когато си навън с детето, по паркове, евентуално с някое друго колело, примерно ако излеземе. Биването е трудно при извършване на работни задължения, при обуване на обувки. Двата пъти, когато успях да сваля килограми, беше с помощта на строга диета и съответно фитнес с кардио, много движение през деня, включвам и работата. Свалих 50 кг, хванах съпругата, всичко се върна обратно. Втория път за сватбата свалихме 20 кг, намерих костюм, мина сватбата, върнах килограмите, малката се роди, всичко беше окей до 2 години, 3 евентуално, но сега вече расте и трябва да се подложим на операция, защото режима, диетата изключва прекалено много храни, с които човек да живее. За мен не е много окей да не може да си хапне сладко, нещо газирано. Детето ще поиска навънка бургер, пица, нещо. Качването ми килограми дойде от повечкото хапване. Живота ми преди работата си беше застоял. После вече движението започна с диетата и фитнес. Надявам се след операцията живота ми да тръгне в добри насоки. В принцип хобито ми е народните танци, карането на велосипед. Народните танци ги започнахме с съпругата в един от голямите фитнеси като групово занимание. Но бързоприна в хоби, но в един момент малката се роди, аз прекъснах, килограмите станаха по-голями, беше по-трудно движението с хората, съпругата продължи и очаквам сега след операцията всичко да се върне малко по-старому. Сина и вече е голям, ходи на фитнес, ще ходя с него. Малката вече като пораства, с годините става повече свободното време, може вече да се обърнем внимание на себе си. Съответно, малката става голяма за колело. Фитнеса пак се връща в цялата работа, някаква друга планина. Аз нищо негативно не виждам от изхода на операцията, включително и яденето. Ме е ясно, че режима ще бъде поддържан още някакви месеци, там година може би. Старото ядене няма се върне и не трябва да се връща, но от порядъка за тия неща, дето изброих, където извинява се, но не може да се живее така, само на салата и бяло месо или риба. Ако не ги обича човек, какво правим? Познавам колеги, на които роднини са им в такава операция и твърдат, че от едно кюфтенце се наяждат. На мен ми е достатъчно да нямам апетит и някаква малка консумация да ми засища глада. Съпругата винаги е била до мене в тази насока. Не ме е потикнала тя към операцията, но ме подкрепя съответно с оглед на това, че и неща, които аз не мога да правя вкъщи, се налага, евентуално тя да поема част, които аз не мога да правя заради килограмите. След операцията очаквам само позитиви. Очаквам да ми се вдигне тонуса, да ми се вдигне движението, очаквам хобито да ми потръгне обратно, очаквам апетита да ми спадне, съответно да мога да ям много по-малко и с по-малко да се наяждам, да не гладувам чак толкова през деня. Не очаквам някакви негативни неща от самата операция и за години напред. Мисля, че няма да си върна килограмите. Чувал съм само добри отзиви тук за болница Вита с бариатричното отделение, съответно към доктор Иванов.
След операцията 8 месеца по-късно, първата промяна беше да се усети в гардероба. Няколко месеца след операцията, на третия месец горе-долу, вече се усещаше и по движенията, в работата, като цяло ежедневието. Колкото по-напредваме 5-6 месец, толкова повече започва да се усеща в промяна на походката, в промяна на досега движения, всичко каквото е било преди вече е различно. Все пак си свалил един нормален човек от тебе, общо взето, за тия килограми, които аз лично съм смъкнал до сега. Чувствам се прекрасно. За 8 месеца свалих 44 кг, като продължавам да свалям, но вече много по-бавно. В момента съм в застой, на седмица задържа по килограми и сваля по половин килограм така на седмица горе-долу. Приемам повече протеин, много вода, това е задължително изискване, минимум литър и половина. Другото, което правя е моята работа, нали, все пак е с повече движение и съм започнал и фитнес, който обаче за съжаление присъства в месеца малко по-рядко от плановете ми. Чувствам се много по-енергичен, много по-добре в себе си, се чувствам много по-отпуснат в социалния си живот. След операцията се чувствам по-уверен в себе си, ще предприема разни активности, които не съм могъл досега да осъществя. През лятото плана е, нали, малко повече разходки с планината с детето, много велосипед из парка. Заедно с килограмите си заминаха хъркането през нощта, заминаха си задуха при навеждане, при ходене, умората като цяло. Промениха се неща, свързани с пълнотата. Плюса на тази операция най-вече, че може да човек да си хапне общо взето каквото иска. Няма да го крия и аз си хапвам каквото искам, но го хапвам не в това количество, което е било преди, го хапвам в драстично по-малко количество. И ми влияе добре, защото не ям нещо, което не ми харесва, което ми се налага. След операцията самочувствието се вдига много принципно. Сега вече никой не те заглежда, няма коментари от порядъка на виж това чичко колко е дебело. Хората се обръщат към тебе по друг начин те гледат. Старите познати, като ме видят, стари приятели, първоначално някои не могат да ме познават, други директно с това ти ли си? Какво е станало? Диета ли спазваш? Детето е много доволно от новия татко, да го наречеме. Понеже операцията беше края на зимата общо взето и се възползвах от лятото, от леките килограми. Тичане на топка, футбол, гонене общо взето, боричкане, всичко това сега се практикува с детето, понеже не можеше преди, поради обективни причини. И жената е много доволна от гледна точка на това, че сега като идеме примерно в мола, всички магазини влизаме и двамата. Не? Хората, които мислят да си направят бариатрична операция, съветвам да си я направите, понеже промяната в живота е в позитивната част, не в негативната. За хората, които се колебаят къде да си проведат операцията, дали в България или при други специалисти в чужбина, съветвам ви да се обърнете към българските специалисти, понеже ние сме си в България, нямаме езикова бариера, всичко каквото се случи след операцията и последващи прегледи, съответно консултации се случват веднага на място. Аз честно казано с доктор Иванов съм си комуникирал до тук няколко пъти, той да му пратя изследванията преди да иде при доктор Иванов от кръвта и всеки път казва супер, защото те си подобряват. Хора, не се колебайте. Направете хубава промяна в живота си. Тая промяна е до общо взето подобрява качеството на живот до когато е възможно.